специален поздрав е за Стоян и за неговите братя Панайот, Димитър и Йордан. От Чинтулово, братя истински, силни и уважавани. Това не са просто братя, а хора, които винаги са рамо до рамо. В добро и лошо заедно вървят напред. Където и да се появят, оставят уважение след себе си, защото носят чест, сила и големи сърца. Стоян! Мъж с корав характер, човек, който не се предава пред трудностите. Панаят! Винаги до братята си, с душа вярна и сърце голямо. Димитър! Човек с сила и уважение, който знае как да пази семейството си. Йордан! Тих, но истински човек, на когото винаги може да се разчита. Четиримата братя са като юмрук, силни, сплотени и непобедими. През каквото и да минат, те винаги ще останат заедно, защото кръвта вода не става. От Чинтулово ги знаят като хора с чест, които уважават приятелите си и никога не обръщат гръб на близките си. Те са пример за братска сила, за мъжка дума и истинско семейство. Нека този поздрав им донесе много здраве, късмет, успех и щастие. Нека винаги бъдат живи и здрави, винаги заедно, винаги силни и горди. На здраве за Стоян, Панайот, Димитър и Йордан, четиримата братя от Чинтулово, които вървят през живота като истински шампиони. Дами и господа, този специален поздрав е за Стоян и за неговите братя Панайот, Димитър и Йордан. От Чинтулово, братя истински, силни и уважавани. Това не са просто братя, а хора, които винаги са рамо до рамо. В добро и лошо заедно вървят напред. Където и да се появят,